Какво става, дами и господа? Видяли заглавието на видеото, отиваме да купуваме моторетка. В момента часа е 10, станал съм 6-7 сме тръгнали. Пътувам в момента с Воло Експрес. Да, наели сме ремаркенце, пътуваме в момента към Ямбол, между другото Коце, шараут за това, че продаваш моторетката на мене, на картен като мен, на картен с каска, на картен без каска, на картен с BMW и да, така нататък. Чуете се какъв е мотора, ще го видите края видеото, всъщност няма пише какъв е мотора да видите, така да ви е чудно. Пътуваме в момента към Ямбол, по магистралата сме, ще стигаме до факифа едно от 10 минутки. Ще видим моторетката, Косто ще ни посрещне с бумера и ще отидем към моторетката да я видим, пробваме така нататък, и да, малко спомощ ще правим, фитнали сме се добре за Каска Генг. Ние сега ще продължаваме, защото е криско, докато пътуваме и ще се срещаме, когато сме там, предполагам. Чук. Ами господа, в момента се возиме, отиваме към нотариуса, закачихме мотора, ето там. Да, както видяхте, жълт. Пробвахме го, изцепихме го, леко с Коцето бате отново. Коце, thank you, брат, че ми правиш тази услуга, взема мотора от тебе и това така братска цена. Thank you, брат. И от Коцето има много яка тройка, бат. Много яка тройка има също. Дай мръдне се да мога воле да ме стегли, че бе бата си влез си бясен не си виждал, ме. Спираме пред нотариуса, намеряме място за кола с ремарке и мотор от заревал. Аз не мисля, че за тройка ще намеря място. Е там е валидното. Ето тройката отблизо, между другото. Бах, якия цвят. И джантата. Топалка се, с коцетовата е вот. Ето е самата машина. Джиксърч. Господа, следващия ден сме, защото доста работа имаме вчера. Да проверим мотора в плана, застави се, даде порета. Значи това е моторчето, Suzuki GXR 600. Така едно, две и втора. Жълто се сдавало много на кефи. Парцала е важен. Но първи мотор, някак ще кажете ли път така как пробва вече слаб. Познава работа е нещо. Сега ще изпълним. Да, реално това е мотора. Това ще първия мотор, ще има доста видео с него, каквото можеш да направиш, ще има апгрейди, разбира се, обслужвания. Кратко видео, без много контент в него, малко празно, но да. Надявам се да ви е харесал, което така знаете какво направите. Харесате коментара, според приятели, и до следващия епизод.